Здравейте, ако живеете в България и се чудите дали брокерът на Пакит Апсън е законен, попаднали сте на правилното място. В това видео ще отговоря на този въпрос и ще обясня как безопасно да започнете приключението си с бинарни опции. Пакит Апсън е съвременен брокер, който е основан през 2017 година и е придобил голяма популярност благодарение на платформата си, която е оборудвана с уникални функции като копиране на търговци, сигнали за търговия, бонуси и много други. Повече от 20 милиона търговци използват услугите на брокера. Ето защо не е изненадващо, че платформата набира популярност във все повече страни, а някои се чудят за законността на този брокер. И така, законна ли е Пакит Апсън във вашата страна? Да, абсолютно. Поради факта, че брокерът е базиран на Карибите, той не е под юрисдикцията на нито една държава. Единственото ограничение, което е свързано с това, е фактът, че брокерът не може да провежда промоционални кампании в държави, в които бинарните опции са забранени. За да отворите демосметка в Пакит Апсън, трябва само да отидете на уебсайта на брокера, към който ще намерите линк в описанието, след което да въведете имейл адреса си и паролата си вдясно. След това потвърдете създаването на сметката с бутона. След откриването на сметката ще бъдете автоматично прехвърлени към платформата за търговия. Ако откриете сметка, използвайки връзката в описанието, ще получите допълнителен 50% бонус за депозит. За да активирате бонуса, трябва само да кликнете върху жълтия бутон в горния десен ъгъл на екрана и да изберете метода на депозит. Можете да направите депозит, като използвате онлайн портфейли или криптовалути. След като верифицирате сметката си, ще можете да направите депозит и с карта. Верификацията на сметката се състои в изпращане на снимка на лична карта или паспорт, а след това потвърждаване на адреса на пребиваване с помощта на сметка за ток. Като алтернатива можете да изпратите банково извлечение, за да потвърдите адреса си. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за моя канал и харесайте това видео. До следващия път!